Добро утро! Отново продължаваме с един пореден сигнал от зрители срещу Емилия, която обикаля столичните улици, като кара тротинетката си с висока скорост. Този път тя е била засечена да кара с близо 100 км в час. 100 км в час на столичния булевард България. Тодор Тошев се свърза с нас, за да разкаже и да се оплаче от поведението й. На пътя повече сега ще разберем от самия него, както и от Румен Бахов, който е с него. Добро утро! На България сте, нали така? Да, вероятно някъде там е карала с 100 км в час. Добро утро, Мира! Здравейте на всички, които ни гледат. Точно така, да. Самата Емили, която е при нас, не го отрича. Тодор Тошев, добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Тошев, твърдите, че се е изпаднал шок при вида на Емили и Тихомир, които са профучали покрай вас. Да. И сте го документирал, разбира се, да не бъдете голословен. Пътувайки в събота вечерта посока Бояна, бяхме задминати от един много бързо движещ се обект, слабо осветен, държа да подчертая. И първосигналната реакция на съпругата ми показа, че нещо става отясно. Аз въобще не ги видях в страничното огледало. И автоматично минах в лява лента. Притесни ли ви това? Да, да. Това си е шок. Те имаха ли светло-отразителни жилетки и нещо друго, което ги обозначава в темната част на деня? Единствено, задния пасажир имаше светло-отразител на раничката и това ми подсказа, че има движещ се обект пред мен. Така, двамата пасажери, добро утро. Тихомир, Емили, добро утро. Добро утро. Чухте какво каза господин Тошев? Аз се присъединявам към неговите притеснения. От този клип става ясно, че сте почти невидими. Извинявайте. Ами, така е, да, хубаво е в тъмно време, вече ще си поправим грешките. Хубаво е в тъмно време да караме с включени силни фарове. И да не карате с 100 км, извинявайте. Да, да. Защото регламентираната скорост е съвсем друга и вие, Емили, знаете много добре. Да, така е, знам каква е регламентираната скорост, просто трябва да се въведат нови правила за тротинетките, трябва да се... Добре, аз съм за да се въведат правила за тротинетките, но само за миг прекъсвам. Господин Тошев, каква според вас би била реакцията в чужбина, ако някой изпрати на тамошните пътни служби подобен клип? Ами, лично аз чух, че в Англия директно ги конфискуват, а в Норвегия ги грози до около една година затвор. Как ви звучи? Тихомир, как ви звучи една година затвор за каране на тротинетка с 100 км в час по, да кажем, булевар Цариградско шосе? Добре ми звучи, много справедливо. Значи, справедливо. Защо? Сме да включим зодица. Кое ни му е справедливото? Значи, първото, което трябва да уточня, в някои държави, като Съединените щати, Канада, Япония, Южна Корея, има регистрация на електрическите тротинетки в КАТ категория L. Добре, сега, моля, извинявам се на всички, но бихте ли повдигнала леко рокличката си, за да покажем какво се случи съвсем наскоро? Леко и внимателно, не много, не злоупотребявайте с повдигането. От какво е това? Това е от... Следствие на падането. Следствие на падането. И разкажете, моля ви, при падането какво се случи, вие колко време се празалехте по околовръстното? Значи искам внимателно да разкажа. На 23 август към 17 часа управлявам електрическата си тротинетка по околовръстния път в района на Манастирски. Така, и? В района на Манастирски. Падате. И, но в същото време съм с всички необходими протектори. Така. С каска, с наколенки, с всичко. И? Но дъждът е проливен. За първи път... С колко километра в час карахте? За първи път карам тротинетка в проливен дъжд. С колко километра в час? С 100 км в час. И паднахте. И при маневра за изпреварване на автомобил се подхлъзва предната гума и следователно се влача около 50 метра, тротинетката около 100. Господин Тошев, какво би се случило, ако Емили падне по време на проливен дъжд и се парзали 50 метра по оживен столичен булевард? Ами, първото, което може да стигне до страшна трагедия, и второто, което това е предпоставка за ПТП. Верижна катастрофа при рязко спиране, особено в дъждовно време, си е сериозна предпоставка за ПТП. Нека да обясним на нашите зрители, защо не изпратихте този клип и защо сме тук. С два изречения. Просто го мотивирайте и го обяснете. Основната причина е, че въпросното превозно средство се движеше и в трите ленти едновременно без никаква индикация за преустрояване. И хората, останалите участници от движението, още не знаехме траекторията. И съответно карахме всички бавно отзад. Доколкото разбирам, само с една дума ми отговорете. Вие ще се откажете ли от това, което правите? Ще се откажа да карам в мокро време. Разбрах. Тук искам да карам. Да, Емили казва, че няма да кара в мокро време. Господин Тошев вероятно ще продължи да ни изпраща подобни клипове.
Да. А ние всички, мира, да стискаме палци, да не стане нещо лошо. Но пак ще си лете по магистралите. Да, как се чувствате, да. Щяла да лети по магистралите. Да, чудесен, пак. Чудесен финал. Чудесен в най-големите и дебели кавички. Пазете се от Емили, само това мога да кажа, защото Емили сама по себе си явно не може или не иска да се пази сама.